Ти не видя, ама това видео е провокация към тебе, понеже искаш много. Софийското летище да се казва Христо Явашев. Едно от предложенията ми. Да. Другата седмица сме ти обещали спор с Соломон Паси за това как да се казва летището. Той е подготвен, така че следващата събота се готви здраво. Здравей сега. Здравейте. Здравей. Науката е слънце сме кръстили тема. Чудесно име. Много ми хареса. Даже повече от кота 0. Да започваме директно. Започваме директно, че тя науката огря тая седмица като ми се обади. Сега, първо, всяко едно откритие, това, което ми хрумна тогава, всяко едно откритие в науката е станало докато правиш нещо друго. Нали така? Моите спомени са два. Нютън и ябълката от училище, която му пада върху тиквата и той открива закона за гравитацията, и пеницилина и Флеминг. Това помня от училище. Тоест ти правиш нещо друго и всъщност имаш откритие. В случая с фонд научни изследвания и всички скандали около него, за мен имаме все пак едно откритие. И то е, че се създаде един нов жанр, който може да се използва в киното. До сега в киното, това, което аз знам, е, че има добри и лоши, и в 95% от случаите побеждават добрите. В случая имаме само лоши, което е някакъв нов хорър, в който няма нищо лошо. Но накратко, тъй като днес излезе в Guardian една много хубава статия за България, където там твърдят, че 150 хиляди рушвета месечно дават българите и доста често мислят за рушвети. Да започнем накратко. Става дума, има някакъв фонд за научни изследвания, който е създаден, може би с благородната цел, че българите харчат най-много за наука, т.е. българската държава харчи най-малко за наука от европейската такава. 0,няколко% срещу 3% средноевропейски. Появяват се три главни действащи лица. Едната е госпожа Кортенска. Трябва да внимаваме след онова объркване на тримата независими с фамилиите за това, че Гогошева. Трябва много добре да внимаваме. Кокошева станало накрая. Госпожа Кортенска, професор, която внесе сигнал. Вторият е настоящият председател на борда. Гюров. И третият, естествено, е министър. Министърът на образованието. В първо действие отстраняват едната, тя пък съди другите, гладна стачки и така нататък. В крайна сметка да се спрем върху три основни неща, за да бъдем максимално кратки и точни. Тук става дума за финансиране на фундаментални научни изследвания. Абсолютно съм сигурен, да. Не съм ги във всички документи на този фонд, във всички конкурсни документи, ако ти искаш да кандидатстваш с някакво твое изследване, трябва да е фундаментално научно. За да хвърлим едно око... В смисъл да не е приложно, да не е фундаментално. Трябва да е свързано с какво беше изследването на лунния прах. Сега ще ви го прочета. И правим следната аналогия и приключваме. Взимаме месеца, в който са спечелили едни проекти пари, и същият месец в света да видим какви проекти пък света печелят същите пари. Така, прекрасно. Така. 400 хиляди лева отиват в Нов български университет за проект, който се нарича "Срещу кризата в образованието". Това е стратегия за интелигентен растеж, чрез нов комуникативен подход за мултидисциплинарно интерактивно обучение. Второ, 480 хиляди лева отиват в Space Research Bullcube за изследване на поляризацията на зодиакалната светлина и Млечния път чрез наносателит и транслиране на данните до наземна станция чрез аналогов или дигитален път. Ето, това е фундаментално. Тук не може да се отрече. 250 хиляди лева за идентифициране на проблема насилие и регулацията му в съвременното българско общество. 480 хиляди лева. Извинявай, като тема на дипломна работа. Те са всичките такива. Така. 480 хиляди лева. Комплексно, интердисциплинарно, това е думата, която най-често се появява в сайта на фонда. Да. Изследване на една от извън столичните владетелски резиденции по време на Първото българско царство. И последно, Асоциацията на докторантите получава 620 хиляди лева за интердисциплинарно проучване на взаимоотношенията наука-бизнес. Очевидно има някакъв конфликт между тези отношения и те трябва. В България, защото това е в България. На Запад между науката и бизнеса има симбиоза. Има симбиоза, има иновативни центрове. Така да се казва, това имаме телефони, компютри и така нататък. Ако бяха в конфликт, нямаше да има никакви такива работи. В същия този времеви период, в целият свят са спечелени същите суми пари, т.е. не чак толкова големи, за следните проекти. Революционно откритие как растенията могат да оцеляват при сух климат,
което може да спаси от глад милиони хора. Ма не е фундаментално, човек. Не е фундаментално. Това е приложно. Нова Зеландия. Идентифицирани са гените, които са отговорни за някои форми на епилепсията. Трето. Проучване на инсулиновата секреция и начини за нейното увеличаване. Четвърто. Борба с ротавирусите. Това са вируси, ти мисля, че май ги имаш за гастрозаболяванията или едно време ги имаш. 600 хиляди деца умират годишно. Няма да умират след това откритие. Химичните връзки между бактериите, което ще отвори нова врата за лечение на инфекциите. И последно, иновативни методи в развитието на хранителните протеини. Това са създаване на пробиотици, екстракти от особено... Тоест от едни неща взимаш екстракт и ги вкарваш в домата и се чувстваш по-здрав. Реално два свята, единият е излишен, както е казал Христос Мирлевски. Само ако разрешите едно изречение, аз днес четох проектите, одобрени на младите учени. Те са качени на сайта. Там става дума за суми от между 30 и 50 хиляди лева. Има изключително интересни неща, които се доближават много повече до това, което ти прочете като световна тенденция. Наистина. В целият файл не знам дали обърна внимание, между 30 и 50 хиляди лева. Да не говорим, че почват от 7 хиляди. Дори са млади, айде по някой лев, за да... И последно, най-интересно е, че в стратегията на самия фонд за подаване на документи, те оценяват последните начини. На първо място би трябвало да печели енергия и енергийна ефективност, т.е. такива проекти. На второ, здраве, биотехнологии и екологично чисти храни. На трето, нови материали и технологии. Т.е. според тяхните критерии би трябвало тези проекти да спечелят. Но... Добре. Яне Янев чака. Бил е път от Видин специално за нашето предаване, за което сега ще му благодарим на живо. Имаме тема за следващата седмица. Така. Имаме тема за следващата седмица. Готово. Имаш и опонент. Няма да си сам в това огромно пространство. Така. Добре. Така че благодарим ти още веднъж. Скоро ние продължаваме с фундаментално интервю в духа на изследванията с господин Яне Янев. Останете с нас.